САЩ. Зеленски трябва публично да се извини на президента Тръмп. Държавният секретар на САЩ Марко Рубио призова украинския президент Владимир Зеленски да се извини за публичната си конфронтация с президента на САЩ Доналд Тръмп в Белия дом. Украинският президент трябва да се извини, че ни е загубил времето за среща, която ще завърши по този начин, каза ръководителят на американската дипломация пред CNN. От своя страна, украинският президент няколко часа след срещата си с Доналд Тръмп в Белия дом, говорейки пред Fox News, не изглеждаше склонен да се извини на американския си колега. Уважавам президента Тръмп и уважавам американския народ. Никой не иска това да свърши повече от нас, добави украинският президент. В същото време Владимир Зеленски призна, че без американска помощ ще бъде трудно за страната му да се защити от руснаците, но отново избегна да даде ясен отговор дали ще се извини на американския президент. По-рано говорител на Държавния департамент на САЩ заяви, че украинският президент може да обърне ситуацията след напрегнатата си среща с американския си колега Доналд Тръмп, която завърши без очакваното подписване на споразумение за украинските полезни изкопаеми. Президентът Зеленски мисля, че може да се замисля, той има възможност да обърне нещата, каза говорителят на Държавния департамент Тами Брус в интервю за Fox Business. Източник. Сайта Критично.